Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дезлямче Про и днес ще направим Jump Map, да ви покажа колко люмчета мога да направите. И така започваме. Малко читинг. Ето. Добре да се. Ай! Близко. Ай, ето. Ето. Човек, това е просто... Това го минава няколко пъти, бе. Това минаха на това. Това... Че го знам. Минал съм много пъти на еферно. Така, поздрав за Никола Николов, тъй като те минават например на това видео, той отива. Разбираш, ще чекалете тук, или тук, значи именно тук. Се опитва да се кача тук, както виж никога не може и да не се качиш, трябва да се качи. Така. Както виж, сме тук. Ай. Ай. С миналия път, от първия път го учих. Трябва да скочиш малко. Скача. Ай. Каква простотия. И така, потребители на YouTube, ако ви хареса даден клип, оставете лайк или subscribe. Ако нещо не ви е харесало, напишете в коментарите. И ако искате продължение на този клип, лайкнете, subscribe и го шарете. До нови срещи!